Какво е най-важното за мен? Детето ми да живее в чиста среда. Аз съм Петър Козарев, а това е моята дъщеря Лора. В малко планинско село в България през 2018 година със семейството ми създадохме тази ферма. Исках да оставя на детето си място, което създава чиста храна, чисто мляко, чисти продукти, чист български кашкавал. Кашкавал, който зрее цели 2 години. Единственият в региона, но за него след малко. Сега ще ви разкажа за фермата. Отглеждаме повече от 1000 кози от специалната порода кафява френска алпийска коза, селектирана за високо маслено козе мляко. Всяка година тук се раждат стотици козлета. Нашите животни се хранят с висококачествен и без добавки фураж. Специален робот дозира и осигурява храната в точно определен час, според нуждите на различните по възраст животни. Всеки ден към мандрата отиват стотици литри мляко. Козето мляко е най-близо до майчиното, а нашето е с много високи качества. Пътят на кашкавала минава и от тук. Млякото вече е в машините за обработка. Готовият кашкавал влиза в специалната камера. Традиционният български кашкавал зрее 60 дни. Нашият ще оформи уникалния си вкус 2 години. Единственият в региона. Процесът на зреене на този кашкавал е започнал още преди Лора да се роди. Дойде моментът и тя да го опита. Днес тя не се интересува от това как е произведен. На нея просто е много вкусен. Любимият момент в края на деня. Кашкавал Козарев, чиста храна, полезна храна, уникален вкус.